Здравейте, приятели на Дечко БГ! В тази гореща августовска вечер, аз, доктор Татяна Матева, общо практикуващ от лекар от град Русе, ще разгледам за вас темата «Поствакцинални реакции». Аз нямам за цел да разглеждам спора за или против ваксините. Лично моето мнение е за ваксините. Моята цел тази вечер ще бъде да ви информирам за възможните реакции на вашето дете след ваксинация, какви да са вашите очаквания, кога притесненията ви са основателни и будещи тревога, да ви дам кратки съвети как да се справите с възникнала поствакцинална реакция. Във всички случаи, ползата от имунизациите превишава значително риска от поствакциналните осложнения. Според Световната здравна организация, имунизационните програми и осигуряването на чиста питейна вода са най-значимите мерки в глобален аспект по отношение на общественото здравеопазване. Съвсем накратичко ще ви запозная с видовете ваксини. Основният принцип на вакцинацията е да индуцира вакцинирания вторично имунно състояние, което при първа среща с инфекциозния агент да реагира с бърз и силен имунен отговор, водещ до предпазване от заболяване. Идеалната ваксина трябва да бъде имуногенна, т.е. да наподобява естествената инфекция, да осигурява дълготраен имунитет и да не е реактогенна, т.е. да е добре поносима и безопасна. Съществуват различни видове ваксини в зависимост от произхода и патогенезата на инфекциозното заболяване, срещу което защитават. Те могат да бъдат живи или атенюирани с ослабена вирулентност. Живите ваксини имитират естествената реакция, имат силен антигенен стимул, предизвикват дълготраен имунитет и най-често са едноразови, еднодозови. Такава е ваксината БЦЖ. Инактивирани или убити ваксини. Убитите ваксини са по-слабо ефективни от живите и обикновено са необходими няколко дози или бустер доза за дълготраен ефект. Токсоидни ваксини. Токсинът чрез инактивация се превръща в токсоид. Такива са ваксините срещу дифтерия и тетанус. Полизахаридни. За да се повиши имуногенността, полизахаридите се конюгират, свързват с вълтъчен носител, който играе ролята на спусък за дълготрайна имунна памет. Такива са ваксините срещу хемофилус инфлуенция и стрептококус пневмония. Рекомбинантни ваксини изолират се гените за определени повърхностни антигени от бактериалния или вирусен агент, след което те се вграждат в генома на дрожди, бактерии или клетъчни култури, които произвеждат голям брой повърхностни антигени. След пречистване те се включват заедно с помощни вещества в състава на така наречените рекомбинантни ваксини. Такива са ваксините срещу хепатит Б и рака на маточната шийка, т.е. ваксин срещу човешкия папиломен вирус. Голям напредък в ваксинологията е откритието на така наречените адюванти или помощни допълнителни вещества, които многократно усилват имунния отговор на съответната ваксина. Ваксини, прилагащи се в България, към момента по предишния имунизационен календар, това бяха ваксините БЦЖ, инжирик срещу хепатит Б, пентаксим, именно дифтерия, тетанус, коклюш, полиомия или хемофилус инфлуенция, симфлорикс или пневмококова ваксина, приорикс, ваксината срещу морбили или прототорбиола, тетраксим, ваксина срещу дифтерия, тетанус, коклюш и полиомиелит, тетадив. По новия, променен имунизационен календар, който влезе в сила от 1 юни 2014 година, ще се прилага 6-валентна ваксина, комбинираща в себе си досегашните ваксини срещу хепатит Б и 5-валентната ваксина пентаксим. Препоръчителни ваксини са Ротарикс и Ротатек срещу ротавирус и Цирварикс и Силгард срещу човешки папиломен вирус. Също така ваксината Хаврикс срещу хепатит А. Все пак, какво представляват неблагоприятните поствакцинални ефекти? Като такива се определят всички неблагоприятни симптоми, които са времево асоциирани с поставянето на определена ваксина, но те могат и да не са причинени от ваксината или имунизационния процес. Тези прояви по правило са много леки и сравнително сериозни осложнения са изключително редки. Неблагоприятни поствакцинални ефекти са документирани още от самото начало на прилагане на ваксините. Например, известно е, така, документирана е неблагоприятната реакция през 1948 година в Киото, Япония, когато 68 деца са починали след противодифтерийна имунизация, поради наличието на токсин във ваксината вместо токсоид. Както споменах преди малко, токсоидът е бактериален токсин, загубил токсичността си, чрез специална обработка му запазил антигенните си и имуногенните свойства. През 1955 година в САЩ са наблюдавани случаи на вяла парализа след полиомиелитна имунизация с ваксина, произведена в Катар лаборатория, Калифорния. През 1998 година
е изказано предположение за причинно-следствена връзка между приложението на ваксината срещу морбили против рубеола и развитието на аутизъм при 12 деца с възпалителни заболявания на червата. Това твърдение никога не е било доказано и това е подчертано в публикациите по този въпрос. Този въпрос за връзката между три ваксината морбили против рубеола и аутизъм е много често обсъждан въпрос във форумите, много родители се вълнуват. Има множество проучвания в САЩ, в Англия, в Финландия, в Швеция. Едно изследване в Дания за периода 1991-1998 година, 82% от децата са получили ваксината. Честотата на аутизъм при тях е била същата, както и при неваксинираната популация. До момента, нито едно от многобройните изследвания, проведени след 1998 година, не успя да открие връзка между аутизма и активността на имунната система. Световната здравна организация отрича наличието на причинно-следствена връзка между морбили против рубеола ваксината и аутизъм. Естествено, повечето ваксинални реакции и осложнения са регистрирани при деца, тъй като те са приоритетен обект на имунизационния процес. Децата, особено през първата година от живота им, имат чести контакти с медицински специалисти и това повишава относителния дял на регистрираните клинични прояви. В детската възраст също така има висока частота на вирусни и бактериални заболявания, които причиняват симптоми, сходни с тези, явяващи се в поствакциналния период. Освен това, пиковият период на изява на някои заболявания в детската възраст съвпада с времето на провеждане на някои имунизации. Например, горе споменатия аутизъм се проявява в периода, се диагностицира и проявява в периода между 1 и 2 годишна възраст, когато се поставя ваксината срещу морбили против рубеола. Увеличава се делът на автоимунните заболявания в периода след 10 годишна възраст и това изрази някакви предположения за връзка с HPV ваксините, ваксините срещу човешки папиломен вирус. След ваксиналните реакции са естествени, но изобщо не са абсолютно задължителен спътник на ваксиналния процес. Нежеланите реакции се разделят на няколко групи. Местни проявят се около място на инжектиране на ваксината. Системни, развиващи се в рамките на няколко минути до час след манипулацията. По-чести са при съществуване на рискови фактори от страна на детето. Общи реакции, които се дължат на директното действие на ваксиналния агент. Развиват се след определен латентен период. Различават се по частота на проявление и по специфична изява при различните ваксинации. Предполагаеми след ваксинални реакции, т.е. когато свързваме поствакциналната реакция с заболяване, нямащо доказано причинно-следствена връзка с приложението на ваксината, но с първа клинична изява след въвеждането им. По честота, нежеланите след ваксинални реакции се определят като чести, редки и много редки, а по тежест като леки и тежки. Каква е клиничната характеристика на след ваксиналните нежелани реакции? Местните реакции могат да бъдат наблюдавани при всички видове ваксини. Изразяват се най-често в зачервяване около място на инжектирането, обикновено в първите 24 до 48 часа, оток, болка, уплътнение на кожата и подкожието. Развитието на абсцес, флегмон или друг сериозен възпалителен процес не е нежелана реакция. При съвременните ваксини и техники на имунизиране, развитието на вторични бактериални инфекции е недопустимо. По-често местни реакции се наблюдават при положението на бактериални ваксини и токсоиди, дифтерия, тетанус, коклюш, дифтерия, тетанус, тап, хемофилусни ваксини и по-рядко при вирусни ваксини. Често местните реакции са проводени с фибрилитет, с повишена температура. Частотата им варира от 0,5 до 10%. Местната реакция не е контраиндикация, т.е. не е противопоказание за следваща доза ваксина или за реимунизация. Чести системни реакции. Фибрилитет или повишена температура до 72 час след имунизацията за повечето ваксини. 5 до 14 дни след имунизацията морбили против рубеола. Понякога е възможен и обрив. По-редки системни реакции. Хипотонично-хипореактивни епизоди. При деца под 2 годишна възраст, обикновено в 12 час след ваксината. Детето е отпуснато, сънливо, обикновено са бързопреходни и пълно възстановяване настъпва за около 48 часа. Не е противопоказание за последваща имунизация. Също по-редки системни реакции са продължителното неспокойствие, плача, изпищяването, понякога е възможно диария и повръщане. Алергични реакции, които са много редки, анафилаксия, т.е. алергичен шок, уртикария, хрема, евентуално бронхиален спазъм и обструкция, оток. Неврологични осложнения. Най-честите неврологични осложнения са фибрилните гърчове.
т.е. гърч в хода на температурно състояние, които се наблюдават преимуществено във възрастта от 6 месеца до 5 години и са с пиков период на изява между 12 и 14 месечна възраст. Всички случаи на нефибрилни гърчове, явяващи се в поствакциналния период, трябва да бъдат консултирани с детски невролог. Други много редки неврологични осложнения, това е енцефалопатията. Рискът е много нисък. 1 на милион след вакцинация от морбили бъртит рубиола. Значително по-висок риск се наблюдава при съответните инфекциозни заболявания. 1 на 1000 заболели деца с морбили може да направи енцефалопатия. 1 на 6000 деца заболели от рубиола може да направи енцефалопатия. Отново повтарям, рискът при имунизация е 1 на милион деца вакцинирани. Много-много редки осложнения, които вече, слава богу, не наблюдаваме, това е менингит. Описани са случаи на асептичен менингит с някои вакцинални щамове, които вече не се използват. Бялата парализа, която се наблюдава при имунизация с жива полиомиелитна вакцина, която вече не се използва. Други осложнения, пак казвам, много-много редки, това е тромбоцитопения, наблюдавана, т.е. намален брой тромбоцити, при 1 на 30 до 40 000 деца след поставяне на вакцина с противоморбилна компонента, ставна болка. Широко разпространеното мнение, че алергията към белтъка на кравето мляко е абсолютна контраиндикация за приложение на коклюшна вакцина, няма реално потвърждение в литературата, поради което в наредба 2 от 2000 година атопичният дерматит е посочен като контраиндикация за всички вакцини само в период на обостряне. Алергични реакции след имунизация. Страхът от алергичните реакции е най-честата причина за освобождаване от имунизации. В действителност обаче, нежеланите поствакцинални реакции, локални или общи, рядко се дължат на алергия. В последния случай, най-често се касае за проява на свръхчувствителност към някои от допълнителните съставки на ваксината – стабилизатори, консерванти, антибиотици, присъстващи в следи в някои ваксини. Подобни прояви на лекарствена алергия са възможни, но се наблюдават рядко при малки деца, защото обикновено те все още не са сенсибилизирани, не са станали чувствителни към най-често използваните в производство на антибиотици ваксини. Именно стрептомицин, полимиксин, неомицин. Това са антибиотици, които не се прилагат в детска възраст. Рискът от алергична реакция при деца с доказана свръхчувствителност към яйчен белтък, именно изразяващ се в генерализирана уртикария, понижаване на кръвното налягане или обструктивни прояви от страна горни и долни дихателни пътища след консумиране на яйца, трябва да бъде отчетен при прилагане на противогрипни ваксини и ваксини срещу жълта треска. Съвременните ваксини срещу морбили, паротит и рубиола се произвеждат чрез култивиране на вирусите в клетъчни култури, поради което могат да се прилагат и при деца алергични към яйчен белтък, без да е необходимо да се извършва предварително тестуване. Разбира се, за да не се получават поствакцинални реакции, се изисква прецизен медицински преглед преди прилагането на всяка ваксина. Изисква се информация от родителите за контакт с заразно болни, както и за поведението при предпоставяне на предишна ваксина. Ако се спазват всички изисквания, рискът от осложнение впоследствие е минимален. Накратко ще ви запозная с възможните поствакцинални реакции на включените в имунизационния календар на Република България ваксини. Говоря календара до 1 юни 2014, тъй като нямаме опит все още в България с 6-валентната ваксина. Ваксини, съдържащи дифтерия, тетанус, коклюш. Най-честата реакция е болка, чувствителност, оток или зачервяване на инжекционното място. При до 25% от децата отзвучава за 24 до 48 часа. Температура при до 25% от децата също отзвучава за 24 до 48 часа. Слаба сънливост при 30% от децата, същия процент раздразнителност и неспокойствие, лош апетит при 10% от децата за 24 до 48 часа. Голям ток над 10 см на ръката може да има при последна доза ваксина, съдържаща дифтерия, тетанус, коклюш при около 5% от децата. Повечето деца все пак въпреки оттока движат ръката си. Ваксини, съдържащи хемофилус инфлуенция или монопрепарати. Няма докладвани сериозни реакции, възпаление на място на инжектиране при около 5% от децата. Ваксина срещу хепатит Б. Няма докладвани сериозни реакции. В 30% лека реакция на място на обождането. Повишената температура е в 3% от случаите. Тъй като температурата за тази ваксина е рядкост, то всяко дете под 2 месеца с последваща вакцинация температура трябва да бъде преглеждано. С въвеждането на 6-валентната ваксина от 2-месечна възраст по новия имунизационен календар, вероятността този проблем реално ще отпадне, защото вече няма да се прилага моноваксина хепатит Б, освен в родилно отделение. Ваксина срещу морбили, съдържаща в състава си морбили, 10% от децата повишава температура под 39,5 в рамките на 2 до 3 дни,
Възможно е появата на слаб розов обрев, основно по тялото, при 5% от децата, в рамките на 6 до 12 дни от вакцинация. Не се нуждае от лечение този обрев. Искам да обърна внимание, че в този случай, вашето дете, в случай на обрев, вашето дете не е заразно. Паротит и рубеола, т.е. може да бъде в контакт с други деца. Паротит и рубеола няма докладвани реакции, освен болезненост в място на обождане. Пневмококова ваксина, без сериозни реакции, болка, чувствителност, оток или зачервяване в 15-30% от децата, температура под 39 градуса в около 15% от децата за 1-2 дни. Полиомиелит съдържащи ваксини, възпаление в място на обождането. Орална ваксина не се използва. Т.е. ваксина през устата. Препоръчителни ваксини срещу ротавирус, без сериозни реакции, слаба диария или повръщане в 3% от децата за 1-2 дни, без повишена температура. Папилома вирус ваксина. Не са докладвани сериозни странични реакции, възпаление в място на обождането за няколко дни, в рамките на до 80% от случаите, слабо зачервяване и отток на инжекционното място в 25%, температура над 38 градуса в 10%, над 39 градуса в 1-2% от имунизираните. Предполага се, че по-големия процент на реакция се дължи на по-голямата възраст на приложение и реактивност на имунната система. Накрая ще си позволя да цитирам съветите за поведение към родителите при поствакцинална реакция от детска клиника Сиетъл в Вашингтон. Тези съвети родителят получава в писмен вид, а също така са обявени на интернет страницата на болницата. Те дават възможност на информирания родител да прецени разумно и критично за налична поствакцинална реакция. Така. Обадете се на 911, в нашия вариант 112, ако вашето дете има трудност с дишането или преглъщането. Това са случаи след вакцинация. Естествено, подобни случаи при подобни симптоми, независимо, не свързани с вакцина, също би трябвало да се звъни на 112. Значи, вашето дете има трудност с дишането или преглъщането. Вашето дете не се движи или е много слабо. Вашето дете не отговаря или трудно се събужда. Обадете се на вашия личен лекар или заместващо неотложно звено без забавяне, ако вашето дете изглежда или действа като много болно. Вашето дете е на възраст под 12 седмици и има температура 38,5. Моля, не давайте на детето температура, понижаващи средства, без да бъде видяно от лекар. Вашето дете има температура към 40 градуса и не повлияваща 2 часа след даването на лекарство за температура. Необичайно силно плачане повече от 1 час. Продължително плачене над 3 часа. Вашето дете има зачервяване или червени ивици на място на обождане, започващо 48 часа след обождането. Обадете се на вашия лекар в рамките на 24 часа в работното му време, ако смятате, че вашето дете трябва да бъде видяно, най-общо казано. Има температура повече от 3 дни. Температурата започва отново след повече от 24 часа спокойно, без температурно състояние. Детето има обрив след имунизация против морбили, паротит рубеола започва между 6 и 12 ден и продължаваш повече от 3 дни. Нервност и неспокойствие след ваксината продължаващо повече от 3 дни. Вашето дете има болка, зачервяване, отток и мекота в място на обождането повече от 3 дни. Какво да направите вкъщи? При локална реакция на място на обождането. Студен компрес, при начална болка или свръхчувствителност на място на обождането сложете студен компрес или лед, увит в памучна кърпа на място за 20 минути на всеки час, колкото е необходимо. Обезболяващо дайте парацетамол или ибупрофен през устата. При повишена температура. Температурата при повечето ваксини започва в рамките на 24 часа и продължава ден 2 до 3 максимум. При температура над 38,5-39 градуса. Моля, обърнете внимание, че това са официални съвети при родителите, не при температура 37,2. Дайте парацетамол през 4 часа, ако е необходимо. Ако детето е над 6 месеца, дайте ибупрофен на 6 часа, като направите схема, справка с приложената на упаковката дозова схема. Давайте хладни и студени течности в неограничени количества. Избягвайте прекаленото обличане или завиване. Общи реакции. Всички ваксини могат да причинят леко безпокойство, раздразнителност или неспокоен сън. Често това обикновено се дължи на възпалението на място на обождането. Понякога причината е неясна. Някои деца спят повече от обикновено. Намалени апетит и ниво на активност са чести и обичайни. Тези симптоми обикновено не налагат лечение и отзвучават за 24 до 48 часа. Накрая ще си позволя да цитирам една мисъл на Жан-Жак Русо. Информираният човек се манипулира трудно.
Надявам се да съм внесла дозата увереност в действията и спокойствие, ако при вашето дете се прояви поствакцинална реакция. В заключение ще повторя, че поствакциналните реакции обикновено са леки, сериозните реакции са изключително редки. Ако някой се сблъсква с последствата от някакво ваксинопредотвратимо заболяване, то тогава аз считам, че той никой не би бил против ваксините. Аз ви желая приятна и спокойна вечер. Продължавайте да бъдете с онлайн училището на Дечко.бг. Всичко добро!